Аз съм Гергана Трендафилова, на 13 години и съм член на национален отбор ансамбъл Девойки. Кажи ми, какво си спомняш от първи път, в който влезе в залата и как започна изобщо да се занимаваш с този спорт? Тренирам от 9 години в град Пловдив, в спортен клуб Тракия Пловдив, при моята лична треньорка Джамиле Халилова. Майка ми ме заведе в залата, когато бях на 5 години и отидохме, нали, при треньорката ми и попитахме дали може да започна при нея и тя каза, че може и след няколко дена започнах. Кое ти беше най-трудното нещо, като започна да тренираш? Най-трудното нещо беше да се впиша в обстановката, защото ми беше много различно и не бях свикнала. Искала ли си да пробваш някакъв друг спорт, да видиш всъщност дали наистина художествената гимнастика за теб или никога не си пробвала нищо друго? Не съм искала да пробвам други спортове. Художествената гимнастика е моят живот и аз много я обичам. Как стигнах до националния отбор? Стигнах до националния отбор с селекция. Много се трудих за нея и много исках да влезна в националния отбор. Какво е сега да си в националния отбор? В началото, като ни събраха, започнахме да правим само елементи, подавания, изхвърляния. И после, когато дойде карантината, тренирахме онлайн и правихме комплекси, разтяжки, загрявки, каквото можахме. После, като се върнахме в залата, започнахме отново да тренираме сериозно. Първото ни състезание беше в Москва, заминахме и първият ни ден протече като тренировка и на следващите 2 дни играхме цели. Когато излизахме на терена, бяхме много спокойни и уверени в себе си, вярвахме, че можем да го изиграем и затова и взехме и медалите. Успяхме да ги изиграем. Девизът ми е, че аз мога, аз ще успея и ще си направя всичко. Живея от една година сама без родителите си на Раковски, заедно с Кристина Кърчева и двете много се разбираме. Какво ви е най-любимото нещо да правите, когато не сте в залата с момичетата? Аз много обичам да рисувам и да слушам музика. Много обичам да рисувам с моливи, с бои и да рисувам природата, животните, растенията и предмети. Разкажи ми за теб, за твоето семейство. Имаш ли брати и сестри, животни имаш ли? Аз съм родена от град Пловдив. Майка ми и баща ми също са оттам. Имам по-голяма сестра на 16 години. С нея много се разбираме. И също имам куче. Кучето ми се казва Бела и породата му е помера. Когато беше малка, беше изяла отрова и трябваше да я водим в болница. Аз тогава бях на държавно първенство ансамбли и първоначално не ми казаха, за да не се притеснявам и после, като разбрах я, веднага тръгнахме за Пловдив. Какво е да работиш в ансамбъл и защо, да речем, предпочиташ повече да работиш в ансамбъл, отколкото индивидуално? Да работиш в ансамбъл е голяма отговорност. Много е хубаво, защото всички заедно се подкрепяме и ставаме едно цяло. Кое на теб ти е по-любимо от двете съчетания? И двете съчетания много ги харесвам, но може би харесвам повече топките, защото са по-танцовални, по-артистични и по-игриви. Каква ти е мечтата? За сега мечтата ми ще остане в тайна. А целта? Целта ми е да вземем златен медал на европейското.